Здравейте, аз съм Шаро Хекси и добре дошли в следващия клип на Hello Neighbor. Днес ще се опитам да приключа с Акт 2, ако успея. И искам да се извиня за вчера, че нямаше нито стрим, нито клип, просто вече не успявам да смогна и това си проличава. Ще се опитвам поне клипове да качвам всеки ден, но ще ми извините, ако не успявам. Така, край, видя ме. Тук имам една ръчка, която трябва да дръпна. След като я дръпна, чувате, че водата потече. От тук идва на там, идва на тук. И виждате, че нивото успя да се покачи. Целта ни е да превишим максимума и реално ето това кранче да избие. Сега, друго, което трябва да активирам е ето това там или това тук беше. Всъщност ето тук май трябваше да сложа кранчето. Да, ето това там трябва да го активирам. За да го активирам трябва да се кача сега по тази стълба, да направя малко паркур и да го активирам. Ето така. Оп, оп, оп. Пум. Ако се сетя, ще сложа линк към едно сайче, дето е като Wikipedia и реално с текст е написано какво и къде трябва да се направи. Защото ако трябваше да разчитам на моя разум и просто да търся нещата, повярвайте ми, нямаше да се сетя скоро да дръпна това чудо или там да направя това, че да изгърми. Сега тук имаме капан, обаче този капан трябва да го задействам с нещо. Буклук. Е, не ми дава дори буклука да взема. Фак. Добре. Той ме видя. Ей. Чакайте, трябва само да дръпна кранчето, което е точно вътре. Проблема е, че този е сложил трап. Бързо, бързо, може ли така да го бъгна него, а? Ето го, кранчето, той е било на много видно място. Но кой да се сети? Ами съседа, за щастие не ме хвана. Сега ще взема това руби купче, за да щупя този ценен прозорец. Скачам през него, обаче той ще ме спипа, нали? Той ще ме спипа. Живото мръсно. Ето че това вече изби. Мога да взема този кран и спокойно да се запътя нагоре. О-о. Дано не ме спипа обаче. Оп. Ето така. Сега слагаме го. Пускаме водата. Трябва да вляза да пусна бойлера. Мисля, че го пуснах предния път, ама все пак да видя. Пусват ли? Чай, ца, къде се пускаш? Штрак. Май го активирах. Сега, о, здрасти. Добре. А! Къде съм? Това е сигурно един от тези кошмари. Оу! Жив ли съм? О, жив съм! Благодаря ти. Не! Айде! Обърнахме очи. Ехо! Съседе! Умрях! Направи нещо! Не прави нищо. Тръгвам си. Този път си слязох по нормалния начин, а не да скачам като някаква откачалка. Сега трябва да се кача натам и тук ще бъде ли пълно? Ноп! Ами тук липсва нещо. И така като гледаме кранче. Трябва да намеря още едно кранче. Или по-скоро да изкормя онова от там и да го донеса тук. След като вече съм го активирал. Идвал ли съм? Оу! Штрак! Това изобщо включено ли е? Така като слушам, май работи. Но дайте да проверим. Така. Този кабел е за... тук. А-оу. По-скоро това там трябва да активира това тук. Мисля, че водата стига до тук. Все пак се чува някакъв шум. Я да видим. Штрак. Ще потече ли? Ноуп. Така. На най-малко очакваното място, леле. Добре, чужиях. Открих нещо интересно. Имаме това. Реално тук мога да сложа онова кранче. Ако естествено успея да стигна до там. Защото малко ми е трудничко да вървя. А, супер. Успях. Сега,
Това мога да го активирам тук, да завъртя и... Потече вода. Защо потече тази вода? Нямам идея. Сещам се... Изтече. Мисля, че източих онова място с акулата. И тук, що съседа ме видя, той ще дойде много скоро. Всъщност бавно се кача, така че имам време. И... вуаля! Аз наистина пресуших това място. Ето я гадната акула, която ме тормозеше. Сега мога да фърля надалеч. И... О, имам лопата! С тази лопата може би ще успея да изкопая онзи гроб. Така, да видим. Чакайте сега. Малко ми се оплете историята, защото ще ме хванеш, нали? Не ми хвани ме, супер. Так му ще стане ден. Ето така, сега ще оставя това тук. Ще оставя и фенера, защото... Чай само, изключи се. Така. Штрак, штрак, штрак. Това как се отваря? Оу, взимам го, не го отварям. Уху! Открихме ключ. Този ключ... Златен, златен... За къде беше? Някъде горе беше, ама за какво беше? Сега ще видим. Тревожи ме факта, че почнах да правя твърде много неща едновременно и изгубих основната си цел, може би, онова място, дето да го напълня. Не знам, може пък и това изобщо да не е основно, ама... Сега ще разберем. Оле-ле! Тук капани ми прилагат. Долу ли беше? Тук ли беше? Сега ще видим. А, ето тук трябва да е. Я да видим. Така. Отворих това място и сега какво? Това моля го бутна? Не. Ами с това не спечелих абсурдно нищо, както виждате. Така че това беше безмислено. Само убих онази акула излишно. Няма значение. Сега да видим как ще успеем да напълним това място обаче. О, здрасти, съседе. О! Оплаши ли се, брал? Абе, хора, току-що съвсем случайно разбрах едно нещо, което ми е било точно пред очите през цялото време. Ами ето тук има това и мога да го поставя, да пусна и това нещо сега или трябва да ми напълни онази дупка или не знам. Просто съвсем случайно си вървях и видях, че там горе има червеничко, а тия червеничките естествено. Ще те бия с лопатата! Ще те бия с лопатата! О, не ми турквай! О, не ми турквай! Мале, какъв гаден задник! Ох, мръсник такъв! Да видим, пълно ли е? О, да! А сега? Защо пропаднах? Как се плува? Оле, леле, се удавя! Мамо! Хелп! Оу, това място не го знаех. Тук цъкнах някакъв бутон. Дали това чудо замрази водата обаче? И да! О, бързо докато не се е щупило. Така, да видим какво имаме тук. Червен ключ. Къща. От коя къща обаче? Ох, това ще се щупи. Къде имаме червен ключ? Добре, тази стачка защо не я бях видял до сега? Вау. Чак се... Не мога да повярвам. Слизам надолу. Кое да оставя? Фенерчето. Мерси за... Искам кролбара, човек. Искам си кролбара. Може ли ми да дадеш само кролбара? Ама аз не искам... Аз не искам теб, искам кролбара.
Защо тъпата играчка не ми дава кролбара, бе? Как да си го взема? Какво да го изкъпя ли я? Може би така ще ми я даде? Ето как ще разгадаем мистерията. Слагаме това чучело тук. И сега... Как ще ми дадеш кролбара? Спях да отворя вратата. Да! Взим кролбара и човече мога да ти кажа бай-бай. Защото аз напускам. Така да откъртя това. Днешът епизод стана доста дълъг, поне за мен. И... Ба-бай, мен! Бягай, детенце! Бягай! Измъкнах ти се! О, да! Този път успях да заснема края, защото знаете, предния път малък провал стана, когато завърших с първи акт. Сега завършихме акт 2, така че надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, може да харесате това видео, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И ако искате да видите възможно най-скоро акт 3, щупете този лайк бутон. Бай-бай!